Мисля, че познавате този човек. Това е Джеф Безос, собственик на Амазон. Преди 30 години този човек, след като прочете бележка, че през следващите години интернет оборотът ще нараства годишно с 2000%, напусна позицията си на вице-президент на инвестиционна компания, постави маса, направена от врати в гаража си, инсталира компютър върху него и започна бизнес продажба на книги чрез сайт, наречен Амазон. Днес този бизнес оперира почти по целия свят и има оборот, който се доближава до $1 трилион годишно. А самият Безос е един от тримата най-богати хора на планетата. Но как Амазон прави пари? Това са продажби през собствени онлайн магазини, продажби през физически магазини, услуги за продавачи трети страни, т.е. предоставяне на собствена онлайн платформа, за продажба на стоки на други продавачи, рекламни услуги, услуги за съхранение на данни в облак, както и абонамент. Какво представляват абонаментите? Това е мястото, където хората плащат месечен членски внос от $15, само за да имат някои допълнителни услуги. Например, безплатна или по-бърза доставка, допълнителни отстъпки за определени видове продукти и достъп до облачно съхранение на данни. Над $35 милиарда в абонаменти. И това са чисти пари. И днес има много подобни клубни системи по света, както и на нашите пазари. Това са вериги магазини, това са вериги аптеки, това са веригите кина, това включва и авиокомпаниите. Защо изобщо се създават клубове или общности? Защото са пари. И колкото повече хора във вашия клуб или общност, толкова повече пари печелите и толкова по-скъпо струва вашият бизнес. Дори безплатните услуги, като социалните мрежи, се оценяват според размера на тяхната аудитория. На 22 декември миналата година компания навлезе на пазара, като предложи подобен бизнес модел с членство. Т.е. тя предложи абонамент за клуба с достъп до висококачествени продукти за здраве и младост на цени, които реално бяха 75% по-ниски от пазарните. Но също така е готова да сподели приходите си от абонаменти с партньорите си в замяна на разпространение на информация за нея. Тази компания се нарича LifeGood. Това е американска компания, регистрирана в щата Флорида. Мисията на компанията е да помага на хората да бъдат здрави и да останат здрави, без да харчат цяло състояние. Основател на LifeGood е Бен Глински, който има 20 години опит в създаването и управлението на различни компании в традиционния и мрежов бизнес. Между другото, според резултатите от гласуването на уебсайта Business for Home, който е доста авторитетно издание в целия свят, сред компаниите за директни продажби, Бен Глински и компанията LifeGood влязоха в топ 3 на най-надежните компании за директни продажби. И така, днес компанията има малко повече от 20 вида висококачествени продукти, но планира да ги увеличи до 200 в близко бъдеще, така че всеки член на клуба да намери нещо по свой вкус. Можете да научите повече за продуктите, които предлага в отделно продуктово училище. Сега бързо ще прегледаме асортимента, който компанията LifeGood има днес. Компанията започва своето пътуване с здравословни продукти. Това са витаминни комплекси за мъже и жени, ултрамагнезиев комплекс, витамин D3, от който всички имаме нужда през цялата година. Между другото, всички продукти са произведени от висококачествени органични суровини, които са избрани специално за производството на продуктите на LifeGood. Сред продуктите има добавки за спортисти, различни детокси, антиоксидантни комплекси. Това е масло от канабиол, което сега е много популярно в света. Включват продукти за кожата, органично кафе за отслабване с добавка от медицински гъби. През последните 2 месеца компанията добави още 4 страхотни нови продукта. Сега още 15 са в процес на разработка. И както казах, тя планира да разшири асортимента си до 200 артикула в близко бъдеще. Компанията планира да въведе и други области, например пътувания, образование, домакински стоки, детски стоки и други продуктови групи.
Тъй като такава клубна система ви позволява да напълните магазина си с абсолютно всякакви стоки, същият Amazon, но само с програма за награди. И то в самото начало на стартирането на бизнеса. Благодарение на този модел днес, този бизнес е достъпен за голям брой хора. Ето защо всеки 7 секунди в компанията се регистрира нов партньор. И компанията се нарича феномен на пазара на директни продажби. И така, за да станете член на клуба, трябва да платите еднократен членски внос, който струва само $40. След това $9.95 плащате на месец, включително от първия месец. Тоест, през първия месец ще платите общо $49.95. Но всъщност, закупувайки дори един продукт, вие вече ще спестите пари. И ако спестявате, печелите. Или можете да платите $99.95 за едногодишно членство, направо и да спестите $20. Тоест, $40 за партньорство и $100 годишен абонамент. Като станете член на клуба LifeGood, вие можете да закупите продукта на цени за членство на клуба, т.е. 75 или 80% по-ниски от другите компании. И второ, препоръчвайте компанията на други хора и компанията ще ви плати щедро за това. Но ще ви кажа една тайна, че дори ако сте просто член на клуба и не каните никого, можете да спечелите доход от над $2000 на месец, без дори да поканите никого. Как работи това? Когато заемате място в глобалната структура, програмата под вас започва автоматично да запълва клетки до 12-то ниво на принципа на удвояване. Тоест, на следващото ниво 2 клетки или места се запълват под вас. По тях съответно също има 2 места и за вас това вече е 4 и така нататък, според принципа на умножението по 2. Тоест, следващото ниво е 8 места, след това 16, 32, 64, 128 и така нататък. И последното ниво е 4096. А за всяко такова лице, което стане член на клуба и плаща месечно за членство, компанията ви кредитира с 2,5%. И когато всички клетки на вашата структура под вас са запълнени до 12-то ниво, вашият доход ще бъде $2047 месечно. В същото време не сте поканили никого, няма да стане бързо. Но тези, които са готови да чакат, също ще имат възможност за успех. Откъде идват хората под вас? И тези клубни партньори, които са се регистрирали преди вас и които активно канят други хора, попадат във вашата структура. Тъй като структурата се запълва автоматично отгоре надолу и отляво надясно. Но ако започнете да каните и поканите поне 2 души, тогава ще имате достъп до 13-то ниво и доходите ви ще се удвоят. Тоест ще получавате $4000.95 на месец. Мисля, че не е трудно да се намерят няколко души, които биха искали да използват здравни продукти с 75% отстъпка и също така да печелят поне $2000 на месец. И това е само един вид доход – глобален бонус. Само с този вид доход можете да достигнете доход над $16 000. Но за това трябва да работите и да станете диамант. И компанията вече има повече от 50 диаманта. Това е за 9 месеца работа. Компанията има кариерна стълбица и докато напредвате през нея, за вас се отварят допълнителни видове доходи. Ще ви разкажем по-подробно за всички тези доходи на обучение за партньори, които ще се регистрират безплатно. Ще ги прегледаме и набързо. Можете да поканите хора, количеството е неограничено. Получавате бърз бонус за лични покани, т.е. ако поканите поканен от вас човек купи клубна карта, вие сте кредитирали 50% от сумата, т.е. $25. Ако 2 партньори са поканили своите 2, те получават 50%, а вие получавате 10%, т.е. $5. И така до 10-то ниво, в зависимост от дълбочината и ранга. Има и бонуси на дребно, където можете да спечелите от 50 до 100% от цената на дребно. Компанията вече подготвя отделни страници за всеки свой продукт, но само с цени на дребно. Ставайки член на клуба LifeGood, вие получавате достъп до висококачествени здравословни продукти,
на цени с отстъпки до 75%, както и възможност да имате дял от бизнеса на Lifegood. След безплатна регистрация, вие се причислявате към глобалната структура. Освен това, ще имате бек-офис на уебсайта на Lifegood, където можете да запознаете с продуктите на компанията всеки, да видите всички сертификати и да видите как хората вече са се регистрирали под вас. Препоръчваме да направите това възможно най-бързо, за да не пропусна някой. Защото може да се окаже, че някой, който се регистрира след вас, веднъж във вашата структура ще изгради голяма организация под вас, с която бързо ще започнете да получавате пасивен доход. За да направите това, в чатбота трябва да щракнете върху бутона "Моят консултант", да кликнете върху неговото влизане в Telegram и там да го помолите за връзка за регистрация. Цената на входа е равна на един резервоар газ или ходене до магазина. Това, което днес е достъпно за абсолютно всеки. Можете да разберете всичко от нашия екип, ще присъствате и на обучение за партньори, ще ви покажем колко много можете и ще направим специален залог за първата седмица. Очакваме да станете част от екипа ни.